Това е, тук съм в старото кметство в Базел. Един от любимите ми градове звучи Селин Дион, My Heart Will Go On, песен, която аз много добре мога да пея в пиано и в трезво състояние, нали? По-добре да не ме чувате как го пея. Тук мога да ви разкажа история, ма няма да ви разказвам сега, защото много сигурно ще ви за такова отекча. Едно прекрасно кметство, както казах, старото кметство в Базел. Любим град, любима страна. Какво мога повече? Всеки път, между другото, си губя някакви мислите, винаги искам да кажа по тия видеа някакви сериозни неща, нали? И накрая то се оказва, лампата се светна. Ето горе виждаме вапена на Базелщат, защото има кантон Базел или Базелланд и Базелщат. Те са две различни неща. Те бяха, ето там може да се видят. Едното по-дебело, другото по-тънко, само че аз вече не ги различавам кое беше на Базелщат, кое беше на Базелланд. Както казах, искам и си да запея Селин Дион, My Heart Will Go On, обаче ще се въздържа, защото ще изгоним малко тупостите, които са тук. Айде, от моя швейцарски уикенд, бъдете здрави и както казах, напускайте Европейския съюз, или ако не съм го казал, Европейския съюз ще потъне така като Титаник съвсем скоро. Сградата, между другото, отвън е много хубава. Аз имам да се поразходя, да си купа малко швейцарски шоколад и всякакви други нещица, нали, защото и това е също друга истина. Няма по-хубав шоколад от швейцарски, нали? С години нямам вече германски шоколад. Така че, айде и няколко изложби ще пусна днес. Един Караваджо, един френски модернисти. Да видим какво ще ми предложи още деня. Тук, оле, в моята си Швейцария.